За да послужи този дом за дом Божите реми, които ще живеят и работят в него, на Господа се помолим. Господи, помилуй! За благосвет за здраве и късмет бе открита новата социална придобивка. Събитието уважи общинската власт в Созопол. През последните години община Созопол е показала, че социалната ни политика е на приоритет в нашия бюджет. Децата също са нашия приоритет и всичко, което правим във всички насоки, са изцяло насочени към тях. Бъдещето на България, това са нашите деца, без значение от каква социална прослойка са, ние ги подкрепяме и ги уважаваме. Най-щастливи от придобивката са 14 деца сираци, сред които и такива с родители, които не са в състояние да се грижат за децата си поради болест или по финансови причини. В отговор на тази нужда е новооткрития дом с капацитет 14 човека. Придобивката е реализирана с европари. Работило се едновременно по два проекта – за регионално развитие и за управление на човешките ресурси. Децата с интерес разгледаха новите си стаи щастливи, че ще посрещнат коледните празници в обстановка близка до семейната. Сега ще посрещнем гостите, това е нашата къща. В центъра от семейен тип децата ще спят по двама в стая. Разполагат се санитарен възел на етажа, катове за игри и занимания. Новия дом за децата е съобразен с всяка тяхна нужда, уверяват от ръководството на дома. 12 човека ще полагат грижи, за да се чувстват децата у дома си. Община Созопол работи по още три проекта в социалната сфера, научи екип на телевизия Микс в Аванс.